Здравейте, деца! Здравейте всъщност и родители! И може би е хубаво да започна с родителите. Това, по което работим от октомври 2019 година, е един проект, който се нарича Изтъкаване на мрежа от истории. Хора от различни страни сме се събрали, за да тъчем мрежа от истории, за да създаваме заедно с вашите деца истории, за да четем истории, за да се забавляваме по различен начин с историите. И тъй като сега ни е малко по-трудно да се видим с вашите деца, започваме една поредица от видеа, в които ще се случват интересни неща, нека така го наречем. А сега, ако на родителите ни има интересно, вече могат да си ходят, ще продължим с децата. Здравейте, деца! Много ми е трудно, вие сте около 30, 40, 60, 80 различни деца и всеки път ще ми е много трудно да казвам здравей, Моника, здравей, Марти, здравей, Калина, здравей, Александър и Александър. И за да не би да пропусна някой, ще започвам всеки път с здравейте, деца! Ние сме тук, за да тъчем мрежа от истории. Спомняте си, нали? Виждахме се по едно време с някой от вас, разказвахме си какво обичаме да правим, какви книги обичаме да четем. И всъщност това ще правим и тук с тези видеа, ако ви е интересно. За тези, които все пак не са ме виждали, аз се казвам Ина и обичам приказки. И около мен има доста приказни същества. Някой може да си мисли, че това е камък, друг може да си мисли, че това е котка, иначе се казва Фрида. Около мен, т.е. плътно до мен винаги е София. София е сова и тя много обича да слуша приказки. Оставяме тук, защото тя така или иначе си седи непрекъсната до мен и си слуша приказки. Така, вие сте деца, а аз съм Ина и започваме да вадим от вълшебното съндъче с приказки. Започваме да вадим точно да изтегля. Добре, ето това изтеглям. Ха! Грозолак. Джулия Доналдсън. Издателството е Женет 45. И след малко ще прочетем заедно тази приказка. Ако случайно я имате, ще е чудесно да си я извадите и да я четем заедно. Ако я нямате, просто слушайте. Аз ще се опитам да бъда много интересна. До след малко.